Докато българският избирател не озрее и не разбере това, което на времето неговия прадядо е чувал от устата на апостола. Вземете се в ръце със собствени сили, трябва да се освободим, на никого да не чакаме, на лъжливата Европа да не чакаме, защото Левски наричаше Европа лъжлива. Той казваше, че те поддържат Турция. За никаква европейска интеграция не е говорил господин лъжлив президент Плевнелиев. Никога Левски не е говорил за европейска интеграция. Не дайте да лъжете хората повече. Нещо повече, ще ви цитирам един пълен цитат от Левски. Знаете, че аз говоря без да си напиша нищо, но това ще го цитирам, защото трябва точно думите на апостола да се предадат за така наречените европейци, които сега са любимците на бойковци, на цветановци, на станишевци, на догановци, на плевнелиевци и на всички останали по веригата. Ето какво казва Левски, пред когато вече го арестуват и го закарват, както знаете, първо в Търново. Не се намират 50 юнаци, които да го освободят от 20 заптиета. Така не се намериха пустия му български народ юначен на маса с чаша ракия в ръка. И кой знае защо не може да освободи своя апостол, иначе много обича да му се клане и да му носи цветя. Ето какво казва господин лъжлив президент Плевнелиев. Вашият идеал, кавички Левски, пред пашата в турския конак в Търново на 30 декември 1872 година. Аз не съм хайдутин, не съм лош човек, но накараме времето, т.е. народа, да ходя, да проповядвам из България, защото гледаме из България са напълни с европейци. Прикупиха пазбищата, правят железници и всичко мислят да завладеят. Чувате ли, драги съратници, чувате ли каква гениална прозорливост? Сега говорим за монополи, ние от Атака. Тогава, 1872 година, Левски е говорил за европейци, които идват тук за да завладеят всичко. Продължавам цитата. А султана, като не дава внимание на той, вместо да ги гони, той ги прави доктори и инженери и ги поддържа. А ние българите, които мислим, че и ние сме достойни за всичко, нямаме право в нищо и султана ни гони, презирани и ни взима парите и ги дава на европейците. Това да ви звучи познато. Това ме е накарало да ходя, да проповядвам, докато не сме завладени и продадени от султана на европейците. Край на цитата от Васил Иванов Кунчев, наречен Левски. Докато не сме завладени и продадени на европейците. Къде сте, господин лъжлив президент Плевнелиев? Къде сте, господин Миков? Къде сте, господа Фандъкова? Къде сте, господин премиер и всички други папагали, които обичате да повтаряте как Левски бил за европейска интеграция? Четете го! Не дайте да четете сълзливи есета, написани от неуспели литератори във вашите административни кабинети. Четете истинския Левски, четете документите, за да сте наясно с българската история. Сега ще ви прочита още един цитат. Скъпи, драги атакисти и съратници, но това вече е спомен на 18-годишната Атанаса, която тогава присъства на обесването на Левски, защото на мен ме писна тук да се говори за идеали, за светли духове. Всичко е било много грозно, много гадно, много долно, много отвратително. И не се е намерил кой да се възмути, да скочи и да направи бунт и да го освободи от безсилото. Нека и аз да прочета някой друг цитат. Стига са чели само другите. 18-годишната Атанаса Стринска си спомня, къщата ме била близо
и тя си спомня как го водят, защото има спорове, че той е бил полумъртъв, едва ходил, някой каза, че го качили мъртъв. Не, казва тя, той ходеше гордо изправен, бодър. Цитирам: Башко ми Таталевски е вървял, свързани отзад ръце, облечен в обикновени дрехи, късо палто и навуща на нозете. Бодро върви апостола и се приближава до весилото, и като стига на 15-20 крачки от него до прозореца с железни решетки на турската военна фурна, днешното северно крило на държавната печатница, се спира и силно с ясен глас се провиква на турски към палача Рушид Баба. Аз няма да го цитирам на турски, тъй като няма преводачи. Ще го кажа на български: приготви се да заколиш жертвения агнец, жертвения овен. И после Атанаса си спомня и казва: турчета, цигани и циганки мялчат, плезят език, въртят глави с стиснати омръци и се заканват и повтарят на турски как ще го колят. Дебелият Рушид Баба не дочаква да се приближи до весилото. Левски на 3-4 крачки от него отдалеч ловко хвърля и надява примката на врата му. Преметва бързо през напречната града края на въжето, което двама цигани, Билал и Шаим, задържат. И още трупът не увиснал, циганина Бекир измъква от чебара, това е каца за вода, измъква чебърника, дървото, с което се носи кацата, и удря Левски по рамото към врата, за да затегне въжето. Нарочно ви чета тия натуралистични кадри, защото ние трябва да си представим последния миг на апостола, а не да слушаме поезия, сълзливи глупости от назначени с измама президенти. На гърдите му се вее окачена книжка. Тук в скоби казвам, че това е хартийка, на която на турски и на еврейски е било написана присъдата. Той няма присъда, но това, че ще го бесят. И накрая цитата завършва така: циганките Мика, Пама и Зайнепа хвърлят камъни по обесения и тялото се залюлява. Край на цитата. А правнуците на Мика, Пама и Зайнепа откраднаха тук железните украшения преди броени дни. Но сега ще ми каже някой, че съм расист. Не, аз съм националист. И аз искам, когато се говори за Левски, да се казва истината, а не измислици. Да кажем истината, че той най-после да спрат идиотските спорове и глупости, къде е бил погребан или препогребан. Много ясно е казано в документ на Столичната община от 1879 година. Тук господин организатора Димитров от Столичната област може да го провери в архива. Протокол, с който се казва от 2 февруари 1879 година. Когато се построи паметник, тленните останки на апостола Дяков Васил Левски да бъдат пренесени от старите софийски гробища. Край точка. Той е бил закаран с кола и погребан в старите софийски гробища. Това е в западната част на София. Разбира се, тия гробища отдавна са разрушени. Никой не се е погрижил за останките му и не се знае те къде са. Но Левски е бил погребан по християнски обичай от българи и заровен в старите софийски гробища, които са в западната част, може би там, където някъде започва улица Бъкстон. Това е документирано и от много други съвременици. И да престанат вече разни измамници, спекуланти, търсачи на ефтини сензации да обясняват откъде ще му изкочат костите на апостола. Стига сте му ровили костите. Достатъчно е вината на поколение българи, че не са направили усилието наистина да намерят тленните оставки на апостола, тленните останки на апостола, защото Стоян Заимов казва: Левски е погребан в старите софийски гробища, там е погребана и главата на Бенковски. Ясно и точно го казва съратник и съвременник на Левски. Съврен свидетел. Непозорните старите софийски гробища в християнската част. Не е вярно това, че е хвърлен някъде, не знам къде. С кола е занесен там, погребане по-християнски. Все пак са намерили българи, които да го направят това нещо, а и попа му е била дадена възможност от властите да го направи. Това, че около Левски се създават легенди и той се идеализира, започва да ни пречи да видим истината, уважаеми атакисти и българи. Защото истината е тежка и горчива. Истината е такава, че по времето на Левски голяма част от българите не са били способни да се освободят сами
И днес също българите не са способни да се освободят сами. И днес също те са готови да одобряват антибългарски, антидържавни прояви, изявления и да казват: какво от това? Не ми пука. Какво ми пука? И така се казвали тогава: какво от това? Какво ми пука? Вие знаете, че той години наред, поне 2 години със сигурност се опитва да направи революционна организация, която да се въоръжи. И не може да намери пари. За това, защото богатите българи не дават пари. Те не дават пари. Те събират милиони тогава. Има тук две статуи на Христо Евлоги Георгиеви, които са дали много пари за благотворителност и за университета, но не са дали на Левски, защото са казвали, че това е пропаднал човек и че той щял да злоупотреби с парите и щял да може да продаде и баща си за пари. Това са думи на Христо Георгиев. Тук има паметник негов. На Левски няма цял паметник. В София на Христо Георгиев има огромен паметник, край него над 1000 студенти, поколение наред. Той е смятал Левски за хаймана, за разбойник, за човек, който пилее народната пара, би я пропилял, ако му се даде. Човека, който си води в тефтерчето всеки разход. Какво искате тогава? Богатите българи не дават пари, не могат да се купят пушки. По-бедните българи се страхуват и викат: ще ми изгори къщата. И как да се освободим? Как да се освободим? Накрая Русия идва и ни освобождава и на 3 март, който ще го празнуваме както всяка година, пак ще се намерят разни измекяри и папагали, които ще обясняват, че не трябва да сме признателни на Русия, защото тя не ни била освободила, тя била империя, тя била не знам си какво. Ами бъдете признателни тогава на Англия, която искала, ако може, да ни удави в чаша вода. Бъдете признателни на тези западноевропейски консули и посланици, които по времето на бунтовете тук, априлското въстание, на Ботевата чета, са казвали: имате ли нужда от помощ на султана? Ако трябва, ще ви дадем военна сила да потушите лошите бунтовници. А знаете ли, скъпи братя българи, какво е написал кореспондента на австрийския вестник Ное Фрае Пресе, австрийско издание, за какво е написал за залавянето и убийството на Левски? Поздравил турските власти за залавянето на този разбойник. Ами идете, целуйте задните части на австрийци, белгийци, французи и англичани, които са искали да ни унищожат и които са удължили агонията на българския народ под турско робство. Можехме да бъдем освободени още 50-те години, но те правят война срещу Русия само и само да запазят Османската империя, да оставят тези християнски народи тук под гнета на османците още 30-40 години. И вие знаете за този българомразец Дизраели, окаян жид, както го нарича Вазов, който като министър-председател на Англия е казвал, че нямало никакви зверства тук, никакви кланета. Нищо такова не се е случило. Това били някакви махленски такива сбивания и нямало нищо подобно. Ето това ви е Великия Запад. Това ви е Великия Европейски съюз, на който сега се кланете. И сега, понеже ще има европейски избори, нашия глас на Атака в Европа ще бъде този. Ние ще бъдем там, за да кажем: вие имате двойни стандарти към България. Вие не сте честни към България. Вие винаги сте ни мразили. Ние обаче не си правим илюзията, че ви изпитате добри чувства. Искаме да се борим за нашите права, защото България в момента е дискриминирана в Европейския съюз. Но никой от българските управници, външни министри, еврокомисарката Кристалина, която ни посъветва да се снушаваме с африканците, нито пък евродепутатите до сега поставиха поне веднъж въпроса: защо Европейския съюз се отнася с двоен стандарт към България? Колкото членски внос плащаме, толкова получаваме като субсидии и като фондове. Какво говорим тогава? Какво има да ни заблуждават за европейски принципи, за европейски евроатлантически ценности? Няма такива ценности. Има сбор от държави, който е построен на грешен принцип. И Атака там трябва да отиде да им каже: този Евросъюз трябва да се разформирова и да се направи на нов принцип. Съюз на отечествата. Наистина е равноправен. Нали много обичате да говорите за равноправието, което Левски е призовал за него? Защо не искате равноправие в Евросъюза? Кажете, драги, не драги
държавници, които сега управлявате и които отивате само да си правите снимки с западните ръководители, но не може да извоювате и толкова за България. Атака е тази единствената политическа сила, от която сега вече в Европа се страхуват, която ще им каже в очите: вие сте ни длъжници. Вие, Европейския съюз, сте ни длъжници. Вие, французите, германците, белгийците, италианците, австрийците, сте ни длъжници, защото винаги сте работили срещу нашия интерес. И защото сега вашите супермаркети и вериги ни ограбват. И ако Атака управлява България, те ще бъдат изгонени моментално от страната и тази дейност ще бъде дадена на български фирми. Аз това разбирам работа за отечеството. Аз това разбирам патриотизъм и национализъм. А не плюване по Атака. Защото сега някои псевдонационалисти си градят политиката само върху плювки срещу Атака. Те не закачат ДПС, те не закачат ГЕРБ, БСП. Напротив, още веднъж извинявам се, ще ви цитирам, но тези злодеи, които накъсаха патриотичния вод, скатаджиите от Националния фронт за спасение на Бойко, ами те излязоха със своя прокламация в деня на изборите, че България трябва да бъде управлявана от ГЕРБ и БСП. За какво говорим? За какво говорим? За какво заблуждават, че били против това правителство? Че били против ГЕРБ? Че били против БСП? А срещу ДПС никога не са се обявявали. Напротив, вечерят си с турския консул, съпредседателя на тяхната партия. Така че винаги трябва да отсяваме зърното от плявата и да знаем, че Атака се появи на българската политическа сцена, за да даде пример и ще продължава да дава пример на българите, колкото и заспали са те, да се събудят, защото аз не мога да сваля надеждата си от българския народ. Понякога съм много огорчен, така както и Левски е бил огорчен от своя народ, но не мога да се подам на униние и на депресия, защото вярвам в българския дух. България ще пребъде, България ще бъде и в България ще се говори на български език вовеки. Да живее България! След края на шествието Сидеров заяви, че ще направи изборен тест в 6 милионен тираж, който да достигне до всички българи, за да могат да определят разумно своите представители във властта. Тези, които задъхано всеки ден задават въпроса кога ще има предсрочни избори, нека зададат първо въпроса какъв парламент с какви хора ще се напълни парламент. Те ще бъдат ли готови да гласуват пенсията да се вдигне, да развалим концесията за злато, да си върнем българските имущества тук, българското енерго да си върнем. Готови ли са за това? Ако са готови и се подредят 240 депутати, аз съм първия, който утре тръгвам на предсрочни избори.